На Земята почти на всеки 2 минути стават земетресения. Но те са много слаби и затова хората не ги усещат. Ако Бог пожелае, трусовете биха били толкова силни, че да обхванат цялата Земя, да станат причина за настъпването на края на живота и да унищожат всичко на нея. Всъщност, със своите начупени линии и изпълнените с пукнатини тектонични слоеве, Земята е доста подходяща за земетресения. В повечето случаи хората вярват, че благодарение на направените технологии придобиват опит и биха могли да предотвратят подобни бедствия. Понякога обаче положените усилия се оказват напразни. Един от най-скорошните примери за това е станалото през 1995 година силно земетресение в град Кобе, Япония. Японците построили Кобе по устойчива на земетресения технология, но след този трус той рухва. Японците, които похарчили милиарди долари за проучвания, за изграждане на система, която да съобщава за земетресенията преди да се случат, не успели да предскажат това бедствие, което дошло от неочаквана за тях посока. Сградите, за които твърдят, че ще издържат на най-силното земетресение, рухнали като кибритени кутии. Понякога земетресенията могат да станат причини за поява на други неочаквани бедствия. Земен трус на дъното на океана става причина за образуването на гигантските вълни, наречени цунами. Тези вълни могат да унищожат напълно цяло крайбрежие. Понякога разрушителното действие на вълните взима ужасни размери. Височината на вълните достига до 30 метра. Те идват за секунди, преди някой да е разбрал какво става. Тези вълни са станали причина за смъртта на стотици хиляди хора. Една такава вълна може да погуби цяло крайбрежно градче. Кадрите, които ще видите след малко, са заснети от разположени в гаража на един крайбрежен хотел камери. След малко се разбива и втора вълна. Атмосферните явления, като тайфуни и урагани, са също един от най-често срещаните бедствия на Земята. Тези страховити ветрове понякога са толкова мощни, че могат да помитат къщи, сгради, дървета, електрически стълбове, коли и хора. Човекът е безпомощен срещу разрушителните последствия от вихрушките. Един модерен град
би могъл да бъде изравнен с земята вследствие на силна буря. Яхти или вили, които за хората са повод за гордост, могат да се превърнат в купчина смет. Интензивните валежи, предизвикащи разливане на реки и възникването на наводнения, биха могли да унищожат за секунди всичко, което им излезе на пътя. В човешката история милиони хора са загубили живота си в резултат на такива бедствия. И още много хора ще продължават да стават жертви на природни бедствия и в бъдеще. Най-вероятно, голяма част от тези хора никога не са си и помисляли, че животът им ще бъде прекратен по този начин. Най-важното е да се извлече поука от всички тези бедствия, които сами по себе си представляват мъдри предупреждения, напомнящи на хората за смъртта и за временния характер на земния живот. Размишлявайки върху тези бедствия, човек трябва да разбере, че не си заслужава да се привързва страстно към земния живот, както и че земята не е място, където може да живее вечно. Историята е пълна със стотици поучителни събития, които ни разкриват временния характер на земния живот и близостта на смъртта. 1912 година е годината, която се случва едно от тези поучителни събития. Определено като най-голямото морско бедствие в човешката история. Титаник, най-големият и луксозен пътнически кораб, построен някога, е бил смятан за въплъщение на гордостта на Англия. Висок 55 метра и 275 метра дълъг, той имал най-модерното от техническа гледна точка оборудване. Мнозина наричали Титаник непотопяемия кораб. Но още при първото си пътуване той се сблъсква в един гигантски айсберг и бива сериозно повреден и по един ужасен начин е погребан във водите на Атлантическия океан. Близо 90 години по-късно това бедствие става тема на множество холивудски филми. От общо 2200 пътници на кораба успяват да се спасат само 700 човека. 1500 пътници загубват живота си, като се удавят в ледените води. Тъй като корабът е бил смятан за непотопяем, на него имало няколко спасителни лодки. Сред загиналите били доста видни английски богаташи и аристократи. Това събитие за пореден път показва на хората, че те по никакъв начин не могат да избягат от съдбата, която Бог им отредил. Трагедията на Титаник е една историческа поука за това какви нещастия биха могли да сполетят онези, които се възгордяват от богатството си и забравят, че единствено Бог е собственик на безусловната сила. Един от добре известните примери за хора, които в резултат на своето богатство се възгордели и непосредствено след това били погубени, е народът на историческия град Помпей.
Според историците, преди около 2000 години склоновете на Везувий били покрити с лозя. Помпей бил построен между тези склонове и морето и бил сред предпочитаните от мнозина богати римляни градове. Животът Помпей бил основан на разточителство и разврат. Същото се отнасяло и за съседния град Херкуланум, но след едно от най-мощните в историята вулканични изригвания бил сложен край на съществуването на тези прекрасни места.